Как можем да получим издръжка от родител, който не разполага с никакви финансови възможности? На първо място, родителят, който е получил правата върху детето, трябва да образува дело при съдебен изпълнител. След това трябва да поиска от съдебния изпълнител пълното проучване на имущественото състояние на родителят, който следва да заплаща тази издръжка. А ако такова не се установи, съдебният изпълнител издава документ, който се нарича констативен протокол. Въз основа на този констативен протокол се отправя претенция към районната администрация, т.е. общината, по постоянен адрес на родителя, който полага грижи за детето, и така държавата е длъжна в продължение на 6-месечен срок да изплаща издръжка вместо родителя, който следва да направи това. След изтичане на тези 6 месеца е необходимо да се повтори отново процедурата с съдебния изпълнител, като той отново трябва да проучи имущественото състояние на родителя, който